Интересно ли ви е да разберете как думите се преобразяват в картини? Предстои ни разговор с Ирина Колева, художничка, която говори чрез четка и бои. Ето я. Здравейте! Здравейте! Ние сме от света на Добриела. Аз съм Павлина. Аз съм Ирина. И благодаря много на светът на Добриела, че ме покани. За нас, както каза Славя, е чест и удоволствие. Нямаше как да ни започнем с тебе. Това просто не се нямаше как. Днес, гледайки едно събитие, на което едно момиче обясняваше, беше на този жестомимичният език, нали, чрез ръцете си. И веднага ми изникна асоциация как ти предаваш чрез картините си. На този език, нали, сърцето, душата, всичко излиза през картините. И нямаше как да ни го кажа, просто аз наистина усещам всичко това. Тоест, нали, те си имат език и ти си имаш език. Това го разбирам. Много ми харесва, да. Да, сега давам думата, за да си разкажеш твоята история. Професията, на която съм посветена, е основно преводач. Аз съм преводач от 2007 година, а от 2012 работя на свободна практика. Преводаческата дейност е доста изтощителна и натоварваща, особено когато години наред си живял буквално в компютъра. И така се появи всъщност и рисуването като метод, който да ме изкара от компютъра. Нали, ти като си постоянно ангажиран с преводи, някак си не можеш да обърнеш внимание на своя вътрешен свят. Ти живееш изцяло си насочен навън. И вътрешният ти свят остава някъде си. Просто не му обръщаш внимание, не се задълбочаваш в него. Но рисуването промени това. Интересно беше, поне за мен, тогава изкарах един курс по арт-терапия и всъщност видях полезността на рисуването за себе си. С отработване на емоции, отработване на теми, които мен ме вълнуват. И всичко това става чрез рисуването. И това всеки може да го прави. Нали? Самия процес на рисуване е изключително полезен метод, който може да помогне на всеки да стигне до едни по-големи дълбини на себе си. Да се опознае, да преработи емоции, състояния, мисли и така нататък. Да, я си хвана само за думите, това всеки може да го прави. Да, виж, то наистина всеки може да го прави, това е 100% така, но въпросът е какво ще излезне от това. На теб че се получават много добре нещата, просто много чудесно. Не знам това, след като си преработила след тази арт-терапия ли сега, че се получават или така от самото начало е трудно? Ами не знам, аз по начина по който рисувам, винаги съм рисувала така. Но всъщност съм далеч от мисълта, че абсолютно всеки човек би ме разбрал. Знаеш, като изразно средство, езикът, който е универсалното изразно средство, ние, нали, на един и същ език говорим и понякога не се разбираме. А какво остава с останалите изразни средства да бъдем разбрани? Та мисълта ми е, че дори аз се радвам, когато срещам хора, които имат същия светоглед като мен и усещат това, което аз съм вложила в картината, като отпечатък на едно емоционално състояние, на едно изживяване. И тези хора, нали, обратната връзка от такива хора, които съм срещала в ежедневието си, много ме зарежда, защото е изключително ценно да срещнеш човек, който има сходен с твоя светоглед. Значи, отначало важно за мен беше да си позволя да изразя този вътрешен свят. Защото, както казах, с тези преводи, особено когато поемаш много поръчки, големи поръчки и с срок обикновен за вчера, ти си винаги живееш навън. Та за мен отначало беше важно аз да разбера себе си, да вляза в своя си свят и да си го живея. Така че не го правих за другите, да ме разберат, а за да разбера аз себе си, защото когато си в някаква емоция, някакво състояние, искаш да нарисуваш нещо,
то ти изкарваш от себе си дадено нещо. Като го видиш, нали, ти го усещаш, ти го осмисляш и разбираш повече неща за себе си по този начин. Чудесно, това ни беше един от въпросите, нали, как е станало това превключване от преводачеството към рисуването, но ти отговори всъщност, че ти си търсила начин да изразиш себе си. И сега вече харесваш ли този вътрешен свят? Аз много го харесвам, като гледам какво изразяваш. Ами, да, аз си го харесвам, той си е моя свят. Трябва да си го харесвам. Все пак човек трябва да си харесва своя вътрешен свят, защото той си е неговия. Това е основната среда, в която живееш. Нали? Ти първо живееш със себе си и след това вече и с околните. Така. Добре. Вторият въпрос, който сме си отразили е откъде ти идват идеите? Имаш ли муза? Да, ами един по един въпрос. За мен са един. Откъде ми идват идеите? Ами идеите по принцип идват от мозъка ни, нали така? Но за мен най-ценните идеи са тези, които идват от душата. Значи идея, която идва от душата ти, от сърцето ти, тя създава емоция, тя създава един вътрешен импулс за изразяване. Тя има облик, има цвят, има нюанс. Просто много по-ценна е тази идея, която е от сърцето, защото тя има заряд, има емоция. А можеш ли да разбереш тогава, когато, примерно, случвало ли, че се да ти дойдат ти от мозъка? Ами, по принцип, нали, идеите те идват от мозъка, но да речем, че тема, която ми е на мен близка, аз ще я приема със сърцето си, нали? Ще си отворя сърцето за тази идея. Ако не ми е близка, нали, мозъка ми ще я преработи по някакъв начин, но това няма да ме вдъхнови. Тя пак е идея, но няма да ме вдъхнови. Докато това има предвид, нали, че идеите, които идват от сърцето, те са носителите на вдъхновението. Точно така. Да, аз те разбирам. Въпрос е после в картините. Питах дали ти се е случвало, защото после в картините може ли да се види тази разлика, ако ти се е случвало. Тоест, примерно, трябва да участваш в някакъв конкурс. Не съм участвала. Просто не го правиш. Това е. Ами не, аз рисувам това, което на мен ми идва отвътре, нали? На мен ми е близко като тема. Това е чудесно. Колко много хора си мечтаят за така свобода. Че си я постигнала. Супер. Идеите каза от душата. А това е... от душата означава в момента каквото я вълнува душата ти ли? Защото нали, те са различни там, твоите картини. Да, разбира се, в момента. Знаеш, както, например, една песен, нали, примерно тема любов. Може един автор да напише много песни с тема любов. Някой художник да нарисува много картини различни с тема любов. Ами всички те са отпечатък на моментното състояние, на моментното светоусещане или, как да го кажа, моментното изживяване. А ти имаш ли някакъв ритуал, за да се подготвиш преди да започнеш да рисуваш? Ами, в смисъл да скачаш, трябва да имам... да съвърчиш. Не, такива ритуали не, но определено трябва да имам муза за да седна да рисувам. Значи, пробвала съм в състояние, когато съм ядосана или прекалено напрегната от преводи и решаваме, сега отивам и рисувам. Ами на мен не ми се захваща. Аз чувствам изморена, чувствам се, главата ми бучи и не мога, просто не мога. И съм сядала, стоя си пред платното, после ставам, махам платното и толкова, то не става. Значи трябва да имаш муза. Музата нещо е така да ти бръкне в душичката, нали, да те провокира. Ако разгледам, нали, музата като вдъхновителка, нея можем да я открием навсякъде. И в усмивката на любим човек, в жест, в някакво място, ако ще дори в някоя животинче, някоя малка травичка, всичко може да е муза. Но по-важното е не чрез какво ти идва музата, а състоянието, в което те вкарва тази муза. Знаеш, това е състояние, поне за мен, на едно дълбоко спокойствие, на една душевна пълнота. Чувстваш се сякаш наблюдател на себе си в този момент. И ти си изключително тук и сега
И това, което излиза от теб, нали, като емоция, като състояние, като преживяване, то се появява като отпечатък, нали, на самата картина. Много интересно. Горе-долу така бих могла да го обясня. Чак ми се прерисува, като да слушам. Ами хайде! Така някак си. Да, интересно ще ми какво ще излезе от мен. Да, добре. Следващото, което ни е интересно, е нашия случай. Защото всъщност ние какво направихме с теб? Нали, срещнахме се и че дадохме тема с 5 думи. Да. Нали, дадохме, че само думите, които бяха здраве, щастие, любов, пари и спокойствие. Да. И ти каза добре. Ами да, аз казах добре. Знаете, много леко се работи с вас. Първо, защото сроковете са идеални. Аз не се чувствам притеснена с някакъв срок за вчера, както с преводите, нали, няма го това напрежение. Вие за мен сте също и вдъхновители. Нали, цялата концепция за светът на Добриела, това свързване на хората с доброто, да се извади от тях доброто, нали, да покажеш отношение. В този силно материален свят, в който живеем, всъщност, вие сте една частица искричка, която запалва искрички в околните. И това е много ценно, защото тук нали, нашия свят в момента е свят изключително на материалното. Докато вие акцентирате на жеста, на вниманието, на отношението. А всъщност ние хората не живеем с предметите, нали? Живеем с хората. Трябва тези хора около нас да са обгрижени, да се чувстват обичани, да чувстват, че са ценени. Кой не обича да се чувства ценени? Всъщност. Направо не знам. И за това вашия свят всъщност за мен е муза, защото ме вдъхновява. Аз за това и така откликнах на идеята ви и с много голяма радост и благодарност приех да направя за вас тези картини. Да, много красиви картини. Можете да ги видите на сайта на Света на Добриела. Те, защото вече на живо трудно могат да се видят. Част от тях ги няма. И това е новото произведение на нашата любима художничка. И само да кажа, тя като викаше вашия свят, това не е нашия свят, това е общия ни свят на всички такива хора, добри хора в света. Това е новото произведение на Ирина, което никой не е виждал още, освен нас. И аз съм много, много щастлива. Сега е момента да го покажем. Това е картината Доброта, която по същия начин, това беше 6-та думичка, която зададохме, и тя ни зарадва с това. Как да кажа сега какъв е света вътре? Чудесен е. Да, ти можеш ли да ни разкажеш малко повече какво си вложила, каква е символиката на картината? Ами да, добре. Отначало ще споделя, че като ми казахте за картината Доброта, аз бях разбрала, че трябва да използвам само цветовете на Добриела. И да ви кажа, вие ме оплашихте, защото аз обикновено използвам доста цветове, така се чудих как ще рисувам. Но след като се разбрахме по въпроса, работата тръгна много гладко и леко. Отначало започнах с кръга, като идеята ми беше да стане мандала. Започнах я като мандала, различни тези кръгове те се разширяват. Кръгът като символ на пълнотата, като символ на хармонията, на баланса. След това, след като я продължих, значи една картина, аз по нея не я рисувам за един ден, защото тя е с доста пластове и трябва да изсъхне, след това продължавам. Затова нали, само пояснявам. След това продължих с идеята за лотоса. Понеже съм също и специалист по нейрографика и в момента се обучавам за инструктор по нейрографика и естетически коуч. Този модел, коучингов модел, нейролотос, който се казва в нейрографиката, на мен лично много ми допада като техника. Защото представлява, нали, едно
нали, разлистващо се цвете, което все едно добротата да се разлисти и да стигне до повече хора в света. Та съм включила тук, загатнала съм листенца на нейролотоса и свързала съм с тези линии добротата като тема с околния свят. И така, като цяло, аз не знам дали вие случайно използвате, нали, розовото като светът на Добриела. Не знам дали знаете, че розовото е символ на добротата. Случайно неща няма. И така, нали, използвала съм и жълто. Жълтото като цвят означава и концентрация, и интуиция също. Само ще кажа, като я видях картината, какви асоциации дойдоха в мен. Точно това е тук като едно камъче, се едно, че, нали, като хвърлиш камък, е такива кръгчета, където стават и как се разпространява това добро. Но съм хванала тази идея явно. И това добро се разпространява и после става красиво цвете. Нали, първо тръгва от камъчето, големите кръгове и накрая се появява един такъв красив цвят, добър, като цвете. Ами точно това, което казваш, тези кръгове, които се получават като се хвърли камъче, това е бионичност. В нейрографиката се използва тази бионичност точно за създаване на хармония. Нали? Бионичност я търсим навсякъде в природата и местата, откъдето минава реката. Нали? Реката е бионична, формите в природата, които са бионични, и те всъщност създават едно усещане за хармония, за баланс, за пълнота. Да, не съм знала, но ето. Добре, значи аз съм от тези хора, които ти разбират картините. Да, знам. Да, много се радвам. Това по-късно ще стане на шоу. Ти знаеш, че нашата мисия е да свързваме хората. Ние бяхме казали още при първата ни среща. Ние всъщност на всички казваме каква е нашата мисия, защото, нали, като цяло идеята, че сме онлайн магазин за подаръци, е това на повърхността. Отдолу под него стои всичко това, което ти разказваш. Такъв ни е въпросът да и натам вървим. Това ли те привлече или какво те привлече, за да дойдеш в света на Добриела? Да, аз, нали, на някои от въпросите мисля, че отговорих частично и на този въпрос. Да. Ами да, точно това, защото, както казах, в този свят на масово производство и масово потребление, липсва елемента отношение към човека. А пък това всъщност е най-ценното. Да покажеш на някой колко е обичан, че е ценен. Той да ти върне жеста, да ти покаже, че ти си ценен и обичан. И това всъщност, което вие сте направили, да използвате продукти, които са създадени от различни творци, а не, нали, като цяло масово производство, е много ценно, нали, много хубаво. Да, защото ние искахме творците да си вложат душата и съответно после, нали, хората, които ще вземат подаръците, да го усетят това. И те ще го усетят. Нали, защото на другото какво ще усетят? Душата на машината. И за финал, това означава за финал за днес, нали? Не си мисли, че е forever. Не. При следващата ти картина, как ще бъдеш тук? Да, за днес, за финал, какво би пожелала на всички приятели на света на Добриела? Ами, пожелавам им да бъдат добри, да привличат доброто, да правят добро и да бъдат будни за доброто. Добре. Да се разпространява доброто в света. Чудесно. Аз бих казала, ако не знаят как, просто да си купят един подарък. Не мога просто да ти благодаря. При мен такива прости неща някак си ми идват. Аз искам сложно да ти благодаря. Сърдечно, т.е. отвътре така някак си, че откликна на нашата молба да бъдеш тук на живо и да изразиш себе си по този красив начин. Тоест не само чрез картините, ами и чрез говора. Благодаря ти. И аз благодаря много, благодаря за поканата. Радвам се, че съм тук и ще се радвам пак да се виждаме, пак да си говорим.
До нови срещи! Сигурно ще имаме теми. Чао! Чао!